Пресконференция дадоха представителите на гражданско движение "Аз обичам Видин". Към тях се присъединиха и общинските съветници Вартан Папикян и Милен Милчев, бащата на болното 23-годишно момиче и представителите на младежки сдружения в Видин. Няма чуваемост и хората не знаят. Аз ходя от фирма на фирма, ходя при хора, при граждани, обаче хората не знаят и много от тях ме връщат и казват: знаеме ги ние тия, и мислят, че аз съм някой измамник и събирам пари за други цели, за някакво облагодетелстване и там какво те си мислят. Община Видин си прави пиар на гърба на 23-годишната Радислава Василева и нейното семейство. Това казаха на пресконференцията общинските съветници Вартан Папикян и Милен Милчев. Според тях е могло да се вземат мерки много по-рано. Припомням, че Общинския съвет не прие внесеното предложение на Вартан Папикян за помощ на младата видинчанка. Първо, нашето присъствие тук доказва, че бащата на Радислава не е мошенник, иначе не бихме подкрепили тази кауза. Няма нужда изобщо да се обясняваме за това. Човек е изключително притеснен и страданието му е изписано както на лицето на майката, така и на бащата. Много се радвам, наистина, че благодарение на малкия шум, който вдигнахме в интернет пространството, така и в медийно, и чрез ваша помощ, разбира се, успяхме да привлечем и дори кмета и председател на Общински съвет да ни помогнат и да използват властта си, дадена на заем от народа, да ни помогнат в събирането на средства и се включиха с лични средства. Лошото е, че в наши дни, може би не само в Видин, на много места, за да се привлече внимание, трябва да се прави вече протест. Но ако това е начина да накараме хората, можещи, имащи, да помогнат, ние ще излезем всеки път на улицата, за да помогнем на хора, които са в нужда. Нещото, което ни събра и ни накара да прибегнем до тази крайна мярка, беше седмица по-късно, след като Общински съвет даде отказ, този същия общински съвет на обучение. Този същия Общински съвет, от който сме част и ние част от присъстващите тук, но ние не отидохме на това обучение, за да похарчим едни излишни, нека да не казвам точно сума, но без които можеше да се мине, които можеше да отидат за лечението на това момиче. Заради това ние решихме, още веднъж ще кажа, тази крайна мярка, да излезем на улицата и да кажем на власт имеещите, че не може така. Че тук става дума за човешки живот, а не за така нареченото обучение. Маги Костов от гражданско движение "Аз обичам Видин" изрази притеснение от работата на местния парламент и добави, че от движението са тук в качеството си на граждани, за да подкрепят родителите на Радослава. Направи ни неприятно впечатление, че отпадат точки от дневния ред, които е недопустимо и позорно да отпадат. Въпросната изключена точка от дневния ред на заседанието на Общински съвет Видин автоматично според моралните ценности на всеки един гражданин на Европа, днешния 21 век, попада в графа нарушаване на основно гражданско право, правото на здраве. В качеството си на граждани сме тук, за да подкрепим акцията "Подета" от близките на Радислава, като нашата идея, разбира се, да привлечем вниманието и да апелираме към точно тази част от гражданството на Видин, както и власти имащите във Видин, които разполагат с по-широк палет за действие и за реакция, един инструментариум, който им позволява да реагират адекватно при всеки един настъпващ проблем в нашия град, за да се защити всеки един гражданин на този град.